Здравейте! Сега си пускам камерата и би трябвало да ме видите. Супер! Здравейте, здравейте! Мари, Кристина, Цветелина, Людмила, Снежи, Стевка, София, Петя. Супер! Може и да съм пропуснала някой. Здравейте на всички! Как сте? Забавих се една-две минути, просто за да погледна дали някой нещо не е писал, където аз поделих за днешното предаване, защото сме през нова страница, евентуално дали всеки се е ориентирал. Запалвам тук една свещ за хубава енергия, защото така или иначе навлизаме вече в едни доста така високоенергийни процеси и ще имаме нужда от хубава енергия. Тя идва със сигурност, усеща се много добре. Ще ви споделя екрана и ще си поговорим за това, което виждам. Аз хвърлих един поглед, усеща се вече енергията. Разбира се, Марс започва да активира всичко, но така или иначе конфигурацията е доста по-голяма. Не е само Марс вътре и можем да разглеждаме от няколко гледни точки това, което се случва. Ще се опитам така най-важното да кажа. Естествено, ако имате някакви въпроси, доста хора ми пишат на Viber, на WhatsApp, там на личните, да кажем, контакти, но не на всеки, нали, мога да отговоря. Ето тук са, нали, моментите в живите предавания, който може да участва тук да задавате въпроси, защото пък те може да са полезни отговорите, нали, за да кажем, повече хора. Би трябвало вече тук да виждате. Аз съм заредила 12 август, 24-та, асцендент Овен съм сложила и календара. Ще покажа и тук, макар че тези, които сте тук и участвате, явно, че сте намерили новите линкове, но все пак аз, нали, ви казах и миналия път. Ето тук, където са видеята, вече имаме седмични видеа втора част и месечни прогнози пак втора част. След това са годишните и тук са архивите, където се казва до юни месец седмичните и месечните. Просто ги разделих, за да са по-леки страниците и сега се надявам вече да може да се отварят по-лесно. И така вече пристъпване по същество. Днес е 12 и разглеждаме седмицата 12 и 18, но всъщност тя е част от едни доста по-така сериозни процеси, които ще се разгърнат вече в седмица 19-25, така да се каже, но те са условно разделени в тези седмици. Всъщност това са едни процеси, които вървят, вече се усещат посредством най-вече Марсовата енергия. Ето го тук Марс в знак Близнаци, в съвпад с Юпитер. Това е хубава енергия, активираща ни да действаме. Активност към даден вид действие. Т.е. ние сме стимулирани да правим определени крачки. Вече дали тези крачки ще са чисто на външен план, дали ще работим с себе си или с нещо, което, да кажем, до момента, нали, съществува и ще го коригираме под някаква форма, защото Меркурий все пак е ретрограден. Т.е. тук са много вариантите. Въпросът е, че ние ще бъдем активни в дадена житейска сфера. Така, то ще се усети. Къде ни подтиква, къде ни стимулира енергията да бъдем активни. Нали? Това може да е към нашето собствено развитие, може да е към ученето на нещо, към осъзнаването на нещо, към каквото ще да е. Сега то най-вече ще се проиграе по дом, нали, там където съвпада Марс и Юпитер по дом в знак Близнаци, но не е задължително. Не е задължително да бъде и по дом. Т.е. тук вече с наблюдение става, а, за да се хване, нали, точно къде ви влияе на всеки, нали, от вас, нали, както и на мен, там където сме най-активни. Активни да работим с нещо в нашия живот, което е свързано с едно дългосрочно развитие, защото тук вече се намесва и Сатурновата енергия, нали? Вече в следващата седмица. Нали? Всъщност аз не случайно казах, че квадратурата
А Венера, Марс, нали, тук Венера в Дева и Марс в Близнаци, активира една много по-голяма квадратура на Юпитер с Сатурн. Тоест Сатурн и Венера, те пък ще бъдат в опозиция. Тоест тук всичко е свързано в тези подвижните знаци. Дева, Риби и Близнаци. И всъщност остава Стрелеца, където обаче всъщност може да се а, прояви цялата енергия. Тоест, тук е хубаво, нали, всеки да си погледна в наталната карта този подвижен кръст на Дева, Риби, Близнаци и Стрелеци, вече, нали, с малко повече осъзнатост, евентуално да може ам, да намери под каква форма ще му влияе, да кажем, цялата тая конфигурация. Сега Венера, Марс, това е класика за любовни взаимоотношения. Но не само, не само, разбира се. Венера, Марс са нашите желания, нашите нужди, нашите купнежи и начина, по който ние ги реализираме, нали, вече под Марса. Тоест Венера все пак е това, което желаем, това, което би ни направило щастливи, и вече Марс е енергията, която ни помага ние да го реализираме. Една квадратура, нали, между двете планети сама по себе си дава напрежение и дава нужда нещо да бъде направено. Тоест тя вече започва тук тази квадратура да се образува още от сега, още от тази седмица, нали, за която говоря, 12 и 18. Тя ще е точна на 23, но така или иначе започва вече да се усеща, да кажем, тенденцията тук да работим с тези сфери, нали, от нас самите. Тоест тук вече, нали, зависи при кой как ще се събуди. Сега може да е, как казахме, на външен план, може да е по-скоро, нали, нещо, което е вътре в нас, да трябва да работим от гледна точка на ретрограден Меркурий, от гледна точка на приближаващи затъмнения. Да, Луната е растяща, да, това символизира бъдещето, надграждането, стъпки напред в живота ни, но ние правим една дълбока преоценка и вече на база на тая дълбока преоценка и на предстоящите затъмнения нещо съдбовно се разиграва. И всичкото това съдбовно разиграване и тази дълбока така преоценка на нещо, нали, под ретроградния Меркурий, или възвръщане на нещо от миналото, да кажем, вече тук активира едни много по-дълги процеси в квадратурата Юпитер-Сатурн. Значи всъщност това е, нали, водещото, квадратурата Юпитер-Сатурн, защото първо, че тя ще се повтори 3 пъти, ние, нали, това вече си го говорихме, в рамките на една година. Второ, това е доста, нали, рядък аспект, нали, това, което се случва между двете планети. На около 20 години се случва, нали, под същата форма. Тоест, сега ще се повтори тук 3 пъти, нали, до средата на другата година този квадрат. Това е първи квадрат в техния съвместен цикъл Юпитер-Сатурн. Две социални планети, които са свързани с постигането на даден вид успех, с изграждането на нещо дългосрочно. Нали, сега тук заради тия квадратури аз хвърлих един поглед. Излизат ми някакви неща там във Фейсбук, в други социални, нали, мрежи. Нямам и много време, нали, да се зачитам, което не е лошо от една страна. Много фаталистично се разглежда. Сега пък ние няма, нали, да отидем в другата гледна точка. Нали, всичко е супер, безметежно, прекрасно. Да, възможно е квадратурата да отключи някакво напрежение, но двете планети Юпитер, Сатурн, те са сходни като природа. Тоест, дори да са в по-конфликтен аспект, всъщност той ще ги задейства да изграждат нещо, което е близко до тяхната природа. Т.е. те върват към една обща цел, към някакви дългосрочни постижения в живота на личността. Т.е. дали ще е на вътрешен план, на външен план, на какъвто ще, нали, в професионален, личен. В крайна сметка Юпитер, Сатурн обединени ни водят към някаква дългосрочна промяна. Тук говорим за промяна, защото всичко вече минава през променливите знаци, нали? Близнаци, Риби, Дева, нали? Това са знаци, които символизират края на сезоните. Това тук е тропически зодиак, нали? Повечето знаете. Тропическия зодиак, той е ориентиран по движението на Слънцето и тези знаци символизират края на сезоните, нали? Близнаците символизира края на пролета, девата края на лятото, рибите края на зимата. Тоест, това са такива променливи знаци. Те са свързани с даден вид промяна, адаптивност,
настройване към нещо. Така че тук тези квадратури, те подпомагат промените в променливите знаци, дадена промяна в живота ни, дадено придвижване, дадена адаптация. Т.е. ние се адаптираме към даден вид условия, за да изградим нещо дългосрочно. Как ще бъде лошо това? И всичкото това на фона на едни съдбовни процеси, нали, двете затъмнения, които предстоят, защото вече работят, и на фона на ретроградния Меркурий, който подпомага даден вид корекция и промяна. Тоест всичко е супер, да кажем, енергията. Да, може да не бъде лесна, но чак тия, нали, апокалипсиси, които така се предвещават, нали, честно казано, поне аз не ги виждам, нали, по този начин, или не съм се, нали, настроила. Тоест, ако нещо се разпадне, разруши, нали, тук говорим в личностен план. Аз не се занимавам, нали, с политическа астрология, световна. Там се гледат съвсем, нали, по друг начин нещата, през сидеричен зодиак, през знамения на небето и така нататък. Не можем тук да упростиме само до аспекти, политическа, световна, нали, мунданна астрология, но личностната, те си работят, нали, тези аспекти по този начин, че всъщност ни помагат ние да задвижим колелото на нещо много голямо в живота. Т.е. даден вид напрежение ни подтиква към стабилна промяна, а, чрез която ние израстваме. Личността тук израства, променя се, и всъщност от тая цялата тук конфигурация, четирите подвижни знака, нали, Риби, Дева, нали, Дева, Риби, Близнаци, Стрелец. Всъщност тук в Стрелеца няма нищо, но той като една обединителна средна точка може, казахме, там да се разиграе, нали, цялата енергия. Не е изключено. А всъщност Стрелеца той е свързан с удохотворяване, с осъзнаване, с просветление. Така че всъщност тия процеси, ако се замислим, нали, всъщност ако ги наблюдаваме по-философски, така да се каже, от една по-глобална гледна точка, защото все пак Юпитер и Сатурн символизират по-глобалната гледна точка, те са социални планети, те не са част от нас самите като части от личността, нали, там са планетите до Марс, вече след Марс се символизират, нали, по-социалните, да кажем, прояви в живота ни. Тук вече определено едно такова просветление и, да кажем, израстване духовно на база на тези енергии. Т.е. тук дали ще е чрез сферата на любовта, дали ще бъде чрез сферата на някакви наши желания. Нали, тук вече не може, нали, точно да се каже, защото при всеки, нали, както ви казвам всеки път, нали, кой където го завари. Но тук интересното е, че първото затъмнение е в Риби. Нека да е в Риби, горе-долу по средата между Сатурн и Нептун. Нали. Ние ако гледахме, те първа, нали, ще говорим за него. То е пълнолуние, лунно затъмнение, което означава, че носи едни такива съдбовни резултати в живота ни. Но квадратурата Юпитер-Сатурн не е лек момент, със сигурност, като енергия, но пак казвам, това е момент, който дава добри резултати и ни помага ние да изкачваме едно стъпало нагоре. Еволюционно стъпало в живота ни. При някой ще бъде кариера, финанси, личен живот, взаимоотношения, любовни, под много тук форми. Под много форми при всеки, но ако малко, нали, се загледаме, то ще се види къде е. Тоест, възможно е чрез някаква криза, така да кажем, нали, заради квадратурите, нали, да бъде криза, даден вид израстване. Стабилно, дългосрочно, съдбовно и в крайна сметка много перспективно израстване в живота ни. Така че тук това, което Марс активира от сега, и тепърва квадратурата на Марс и Венера, двете най-близки планети до Земята. Всъщност, нали, има едни такива двойки планети, двете светила, нали, Слънцето и Луната, мъжкото и женското начало, съзнанието, подсъзнанието, да кажем. Марс и Венера преповтарят тая двойка. Те пък са най-близките планети, нали, до Земята, пак женското и мъжкото начало, да кажем,
пак този тип пасивност и активност. Т.е. тук под много форми можем да ги наблюдаваме. Можете да ги видите на небето. Видими са всичките планети. Можете да наблюдавате съвпада Марс-Юпитер рано сутринта на източния хоризонт. Аз ставах през нощта, гледах го, може би някъде към 4 часа. Много са красиви, просто Юпитер е невероятен. Марс също се вижда, така като погледнете, нали, и си протегнете ръката, може би така горе-долу на едно такова разстояние се вижда съвпада. Те са много близко, много са близко. Красиво е много. И това е една силна енергия. Силна енергия, която ни помага ние да правим нещо със себе си. Пак казвам, да изкачваме едно стъпало, да еволюираме, да направим даден вид промяна, да се адаптираме към нещо. Защото тук е много важно, да кажем, че всичкото се случва през тия променливите знаци, нали, които са свързани с даден вид гъвкавост, с даден вид адаптивност, с даден вид готовност ти да се настроиш към определени изисквания. Тоест до момента, ако в живота ти си правил нещо по един начин, вече, да кажем, сега начина ще бъде друг вече. Начина се сменя. Направенето на нещото. Т.е. дали е, как да кажа, подхода в в любовния живот или в работата, в бизнеса. Даден вид подход тук се сменя. Като ползваме старите приеми, но вече под нова форма. Нали? Тук все пак и ретрограден Меркурий. Сега, той също участва в тая конфигурация. Все пак. Може да е далечно, но участва. Ето го тук, той е в 9. Самия Меркурий. Той сега, нали, ще смени знак, ще се върне в Лъва. Но към момента, нали, на снимане на видеото, енергийно, да кажем, в започването на процеса, той е тук, Меркурий. И като се върне в Лъва, пак, нали, той ще си остане ретрограден, така че пак дава една преоценка. Тук работим с нещо съществуващо. Може би е имало даден пик 20-та година към края. Нещото. Даденото нещо. Сега, евентуално, може би се събужда вече под нова форма, която обаче ни разтърсва. Значи може тук към края на 20-та да е имало дадена активност, някаква, и тук вече сега, нали, тогава от съвпада Юпитер-Сатурн, нещо да е започнало като начало. И сега тук тази първа квадратура между двете планети вече изисква задължителни крачки в дадена посока. Задължителни. Някакъв вид адаптиране, активност за постигане на определени желания и вече тук това просветление, нали, което го дава Стрелеца. Тоест Стрелеца също е участник в този подвижен кръст. Също е участник, въпреки че тук няма нищо. Сега, между другото, тя Луната утре някъде на 13 ще влезе в Стрелеца и според мен вече много силно ще активира това всичкото, за което говоря. Тя самата Луна е много силен активатор. Все пак аз, нали, постоянно се занимавам с прогностика и всъщност, нали, гледам кое събужда процесите, нали, в транзитите. Много често Луната, т.е. да не кажем винаги, Луната като мине през даденото нещо и вече го активира като физическо проиграване, да кажем. Ето тук Луната утре в Стрелец, други ден, т.е. на 13 и 14 Луната, дори най-вече на 14 вече затваря. Ето тук този променлив кръст прави точна опозиция към съвпада Марс-Юпитер и квадратура към Сатурн и Венера. Така да кажем, на 14 след обяд някъде горе-долу. И вече доста активира тази конфигурация. Сега по принцип квадратурите не са лесни. Нито Марс е лесна планета, нито Сатурн. Но те са свързани с успех, както и да звучи. Не толкова под формата на даден вид късмет, макар че вижте, тук много интересни неща сега всъщност осъзнавам, че двата малефика и двата бенефика, нали, Венера и Юпитер,
бенефиците и Марс и Сатурн, лошите момчета, всъщност са участници в тази конфигурация. Тоест най-добрите планети на небето и най-лошите планети на небето, реално говорим за тях. Тоест тук най-доброто и най-страшните, нали, планети, Марс и Сатурн, а всъщност са участници в тази конфигурация, която Луната я събужда на 13-14 вече много силно. Тоест, шансове има, възможности има, късмета се отваря, пътя е пред нас, няма да е лесно, със сигурност няма как да има квадратури и да бъде, нали, съвсем така лесно, просто всичко да става от само себе си. Това, в крайна сметка, еволюцията, тя е свързана с даден вид борба. Ако се наложи да се качим от първия до 10-я етаж, полагаме някакви усилия. Но вече като стигнаме горе на върха, сме направили определеното постижение. Няма как. Така че със сигурност тук ще има даден вид предизвикателства, но всъщност те водят до резултати. Тоест тук това е много важно, нали, всеки от вас в момента, в който го натисне енергията, да не пада психически, а да гледа да се адаптира точно по тия тук променливите знаци към определената ситуация и да държи далечния фокус Юпитер, успеха далече напред. Тоест да знае, че всичкото това го прекарва живота през даден вид изпитания, така да кажем, за да постигне най-доброто, на което е способен. И това му идва по съдба и ако направи тая крачка сега, го чака нещо много голямо за напред. Тоест тук това, нали, един вид стимул, ние да имаме силата да изкачиме върха. Нали? Няма лесно хора, където се казва изкачват планинските върхове, не им е лесно, но го правят. Така че и ние тук изкачваме даден вид житейски върхове. Всеки един от нас под някаква форма. Тук, нали, въпросът е вече кой колко си наблюдава живота и може да отсея тези енергии. Да кажем, аз за мене си ги отсейвам и най-вече мога да кажа, че минавам по-скоро борбата тук е с интернетите. Борбата с интернетите, но няма как. Всичко беше нормално, нещо се понатовари. А сега пак ще споделя екрана. Надявам се до тук всичко да се е запаметило. Те по него доста усъвършенстваха тук Zoom, дори да се изчезне интернета. Държи известно време връзката. Аз превключих на другия. Тук не знам защо изчезна, но подготвям нещата от друго място да снимам още малко. Аз имам силен Сатурн, така че всичко става бавно, постепенно, стъпка по стъпка, с напани. Няма как. Но, да кажем, въпросът е да става. Да става рано или късно. Човек като не се отказва, нещата се получават. Тоест, тук най-важното е, това нас не може да ни събори. Пада интернета, възстановяваме връзката, продължаваме. Тоест, тук най-важното е всъщност, нали, вие да разберете същината на енергията. Ние тук си ги правим, нали, предаванията, приключваме след малко, всеки, нали, си продължава да си живее живота. Въпросът е, нали, след това предаване всеки да може поне да се опита, нали, да хване евентуално коя сфера на живота му активира. Вижте сега, ако има някакви удари, негативни, нали, изживявания, как да кажа, то по-добре от сега да се започне с нещо, ако има, нали, да излиза където се казва извън контрол, отколкото да се чака да дойдат двете затъмнения, нали, в някакъв смисъл. Значи, като има такива процеси, така тежки, повече квадратури на някакви, нали, бавни планети, затъмнения, значи, и нещо се случва негативно, нали, ни показва, че това ни вади от определена зона на комфорт. То какво е негативното? Точно да те извади от зоната ти на комфорт. Значи там, където ти се намираш като зона на комфорт, не е продуктивно за тебе. Тоест, успелите хора с много квадратури и опозиции в наталните карти. Така че тук определено се дава смяна на нагласите. Даден вид нова реалност, нали? Т.е. старото познато променя своята форма, адаптира се към новите условия, които, нали, но които, нали, идват в живота ни тук. Но така или иначе тези промени са нещо добро. Със сигурност. Тези промени със сигурност са нещо добро, защото иначе ние ще тъпчем на едно място и реално така прекъсва. Ами сега се надявам вече да не прекъсва. Аз превключих интернета. Тази сутрин видях Юпитер, но Марс не успях. Те са един до друг.
Няма как да видиш Юпитер и да не видиш Марс. Те са един до друг, като светофари са горе на небето. Те са на практика двете заедно и малко по-в, да кажем, в дясно от тях е Алдебаран. Марс е червен, няма как да се обърка. Юпитер е много ярък, изглежда много голям, много по-близо дори изглежда до нас. А пък Марса, нали, червен. Там и той е достатъчно силен. И малко по-вдясно от тях е окото на съзвездие Бик, Алдебаран. Там са. Пак ги гледа и тази сутрин. И ми може 2:30, 3, 4, нещо такова. Нещо такова. Рано сутринта. Рано сутринта. И това е енергия. Това е енергия, нали, което е да ги видим, да се свържеме с тази енергия. А, както казахме, двата бенефика и двата малефика са в едни такива напрегнати конфигурации, което означава, че със сигурност ще има раздвижване на пластовете в живота. Защото те, ако са само тригони и секстили, и ни гладат с перо, и ни дават хубави възможности. Тук вече се разчита на добрата ни воля. Някой, ако не му се занимава, друг пропуснал шанса, трети не е разбрал, докато квадратурите и опозицията няма как да не разбереме. Няма как да не разбере човек, т.е. вече толкова го притиска енергията и събитията към стената, че той не ще се наглася към тия нови условия. Тук се адаптира, променя се, да кажем, даден вид промяна. Тук идва подготовка за смяна на сезона в живота ни, все едно така да кажем, по тия променливи знаци. Подготвяме се за смяната на сезона. То тук става смяната на сезона, в тия знаци. Нали, вече в смисъл подготовката и вече в кардиналните, нали, идва новия сезон. Тоест, ние то виждаме тук и самата квадратура се измества. Третата квадратура, нали, 3 пъти ще се повтори Юпитер-Сатурн, 2 пъти ще е по близнаци Риби, нали, Юпитер-Сатурн, и след това се изместват в рак Овен, което тук вече е кардиналното качество, нали, рака Овена, т.е. тук вече идва смяната на сезона, новия сезон. Горе-долу в рамките на година. Горе-долу в рамките на година, дори по-малко. Ето тук юни месец. Те дори по-рано ще се изместят. Още пролетта някъде до година ще се усетят тези енергии. Вижте, ново начало идва със сигурност, 100%. Въпросът е вече тук да можем ние да подпомогнем процеса и най-вече като има такива по-трудни някакви аспекти, човек да не пада психически, да не се отказва, да не изпада, нали, в такива състояния на униние, да загуби себе си, вяра да загуби. Точно тук, нали, Юпитер трябва да имаме оптимизъм, да имаме вяра, да виждаме глобалната картина, да сме готови да вземеме новите възможности, които съдбата ни подава под дадена форма. Защото тук това са възможности. Те може да са малко стресови, но това е положението. Това е положението. Успеха идва трудно, където се казва. Няма как. Но тук това са силни аспекти за професионално развитие, да кажем, за даден вид успех на личността в изграждането, в просветлението, в издигането на духовното, нали, издигане на личността най-вече. Тук вече личността на всеки от нас се изкачва едно стъпало нагоре посредством това, което изживява в момента. Сега пак казвам, нали, ето, не мога да сета в момента кой къде ми писал, не мога да отговоря, просто не мога да стигна. Наистина и мене много ме натискат енергиите, правя 1000 неща едновременно, опитвам се, нали, да се как да кажа, да създам някакъв ред. Аз съм асцендент Дева, нали, по принцип обичам реда, но трудно. Много са енергиите силни и когато засягат някаква по-такава ос, нали, в картата важна, се случват много неща едновременно. Просто ги усещаш вече върху себе си. Нали, някои ще ги усетят повече, други по-малко. То затова трябва тук да има наблюдение. И общо взето това е основното. Основното е това. Тоест, ето виждате тази седмица, то започва, нали, поетапно. Първо точния аспект на Марс с Юпитер. След това на Марс с Сатурн. След това другата седмица вече идва точната квадратура. Юпитер-Сатурн и следващата, нали, на Венера-Марс. Но горе-долу в този отрязък 2 седмици те влияят. И всичкото това на фона на пълнолунието.
което пък е в точна квадратура с Уран. Т.е. тук вече другата седмица, но то още от тая. Значи почват 16 квадратура, тук този съвпад също си е напрегнат. Между две, да кажем, огнени планети по природа, мъжки, това дава напрежение. Ами колкото можем, трябва да сме максимално активни. Т.е. тук въобще не бива да се отпускаме. Много квадратури, това показва даден вид напрежение. Но 100% сигурно. Т.е. където има много квадратури, това са шансове ние да постигнем нещо. Енергийни шансове ние да постигнем нещо. Т.е. така ни потикват събитията, живота, енергията, ние да правим определени крачки и нещо да се случва. Квадратури, опозиции. Т.е. тук си метоя точната опозиция е в деня на пълнолунието. Т.е. имаме опозиция на Слънцето и Луната, нали, пълнолунието, и опозиция на Венера с Сатурн. Нали, това, което тук казвам, че всъщност те са в една Тао квадратура, така да се каже, но тук се включва и Стрелеца. Не може той. Той си от същия такъв променлив кръст, където се казва. И също тук ще търсите. Тоест, където имате в наталните карти лични планети, най-вече лични планети или асцендент, медиум, цели, около, да кажем, 17 градус на Близнаци, Дева, да кажем, Стрелеци и Риби. Там трябва да търсите, така може би най-вече ще усетите тези енергии, но вътре целите знаци. Целите на мен, асцендента ми е по-рано в девата, пък си усещам абсолютно едно към едно събитията, силно провокативни към някакъв вид действие, където се казва не съм се спряла, т.е. не съм блокирала, правя 1000 неща едновременно, за да мога да отработя тия енергии, защото то няма... Тук нищо не може да се направи. Тук само можем да бъдем много активни, защото пък още малко като почнат да наближават затъмненията, там вече трябва да вече да не сме така силно инициатори на каквото и да било. Нали, тук можем все още да инициираме някакви процеси. Но вече като наближат затъмненията, по-скоро не. Пак ще си говорим в деня на пълнолунието и тук на 16 ще си направим втората част на този ритуал. Аз съм ги сложила, там продължават да се зареждат червената свещи, черната. Така че на 16 ще си имаме втората част на този ритуал и на 23 в точната квадратура ще направим с розови свещи. Вече любовно да кажем. И не само любовно. Темата на удовлетворението, така да кажем, на Венера. Тоест тук двата петъка сега ще си правим ритуали. Каквото искате, тук може да ме питате. Я да видим сега. Добре, супер. При мен съвпада е в трети дом. Съвпада на кое? На Марс и Юпитер, сигурно. В Близнаци, да. Петък пуснах предизвестие за напускане. Те засягат, но те могат да засегнат много сектори, защото са много процеси едновременно, но всъщност той е променливия кръст най-вече. Тоест може да тръгне от съвпада, нали, на Марс и Юпитер, дадената активност, но всъщност най-тежката планета тук е Сатурн. Тоест в най-дълбок смисъл да търсиме в рибите движението, нали, дългосрочното. Защото тук ще е и затъмнението. Може би рибите стоят най-чувствително към тия процеси, нали, които те първа. Тоест към всички тия аспекти, като че ли рибите, защото там е най-бавната планета, най-тежката, така да кажем, Сатурн. Той като природа, нали, най-тежък и като скорост най-бавен. По-скоро пак казвам Марс, Юпитер, по-скоро е позитивна природата на този аспект. Съвпада на Марс и Юпитер.
силен ентусиазъм, желание да правим определени крачки, подтик да бъдем задействани, да се задействаме в дадена посока, да задействаме определени процеси в живота ни. По-скоро тук е по-нали, позитивен и някакси като че ли повече движение има тук, докато при Сатурн вече той си е свързан с изпитания, с по-бавно осъзнаване, с нещо, през което нали, е възможно да иска време, за да бъде преодоляно, някакъв вид препятствия, забавяне, притискане до стената. Т.е. тук най-тежката планета е Сатурн, така че в тази цялата конфигурация рибите най-вече. Там, да кажем, може би ще се усети като, нали, където е най-лошата планета в някакъв смисъл. Той е най-лош, той е, нали, в дългосрочен план удържим ли фронта, където се казва Сатурн, дава и най-добри резултати, нали, смисъл в дългосрочен план. Той е свързан с постигане на нашите цели, с кариерно израстване, с определен вид постижения, с това да си силен, да разчиташ на себе си, т.е. Нали, в най-дългосрочен план, като теглиме чертата, той лош Сатурн, лош, но е свързан с успех, с голям успех. Но там ще е най-трудно, така да кажем. Може би тук в рибите. А тук се задейства просто процеса в близнаците. Даден вид, даден вид идея за нещо различно, ново. Нали, в близнаците са идеите, да кажем. Така, Светла Маринова. А на всичкото отгоре и Меркурий ще е в съспад със Слънцето по време на пълнолунието. Ами това не е лошо. Това е ново начало. Той съвпада нали, на Меркурий със Слънцето си е начало на техния нов цикъл. Тук просто се заражда някаква нова идея в живота ни. Нещо различно. Планове. Той Меркурий е свързан с планове, с идеи, с информация, с някакъв вид решение. То това е ретроградността на Меркурий. То вътре в сърцевината на ретроградността всъщност се случва, съвпада му с Слънцето. Това е тяхното новолуние. Това е хубав аспект. Тоест, да, периода може да е труден. Няма как тук. Квадратури, пълнолуние с Уран, нали, Уран си е тежичка планета, разрушава, иска промяна. Тоест, всичко, което ни вади от спокойствието, от сигурността, от стабилността, кара ни да се напъваме в някаква посока, не го възприемаме като нещо добро. Нали, на чисто битов план. Тоест, налага ти се да вадиш от себе си максимума и да се бориш с някакви нови обстоятелства, но всъщност тия неща еволюираме чрез тях и получаваме някакви нови придобивки. Така, при мен съвпада на Марс и Юпитер, ми се пада върху наталното Слънце. Ами, значи много силно те активират в дадена посока. Много силно те активира този съвпад. Тоест, но това е прилив на енергия, която енергия ще те кара ти да правиш определени крачки, да взимаш някакви решения, да направиш някакви планове. Енергия, това е много енергия. Значи Юпитер и Марс, това е една силна, позитивна енергия към ентусиазъм, към разширение, към нещо ново, нещо различно. Просто енергия. Трябва да се, нали, всеки като си гледа кое къде му е, горе-долу да се опита да вложи това, което се случва в бита, в ежедневието. Тоест при тебе има едно силно, м, как да кажа, силна доза енергия, която ти трябва да я оползотвориш в дадено нещо, в някакво начинание. Върху наталното слънце ти самата да направиш определени крачки. Сатурн ми е в 12-ти дом, Христина, а затъмнението в Риби ще е отново там на градус от асцендента. Що ме на градус от асцендента, значи то ти е върху асцендента, то не е в 12-ти дом. Дори да е отгоре. Да, тук
Аз затова нали, казвам, че трябва да се гледат картите, защото малко погрешно нали, понякога човек си тълкува някакви процеси. Няма как да е на градус от асцендента и да е в 12. Значи е в асцендента. Тогава много съдбовно за тебе. Ами, затъмнение в асцендента просто слага личността на пътя, който душата е избрала. Ако ти си на пътя, ще се случват събития, които ще ти подпомагат развитието. Ако обаче си кривнала, така да се каже, от пътя, вече може и да те тресе в някакъв смисъл, за да те намести на пътя ти. То трябва да, тук вече, ние при затъмненията разбираме доколко сме на пътя си. Нали, то всеки си мисли, че е на пътя, ама някакъв смисъл. Разбира, като дойдат затъмненията, на пътя ли си, не си ли е на пътя и приемаме това, което идва отгоре. Тук нищо не можем да направим. Тоест при затъмненията можем само да приемаме това, което ни се подава като събитийност. Така, София, при мен се очертава съвпада на Марс и Юпитер да ми се отрази за притискане да работя. Дано да издържа. Ще издържиш, ти си Козирог, как няма да издържиш? Ще издържиш, това е енергия, как няма да издържиш? Така, Петя, наталния ми Марс е в 20 градуса близнаци. Има съвпад с Юпитер в аспектите. Еми, те на практика той съвпад е върху него. Сега 2-3 градуса те ще го стимулират. Активност. Активност. Тук вече много зависи нали самия натален Марс какъв е. Ако е много лош, трябва да внимаваш. Шофиране, други неща, нали, конфликти, т.е. Нали, малко си рискова сега, като е върху Марса. Вече зависи Марса ти колко е лош. Ако Марса ти създава принципно проблеми в живота, възможно е все пак, когато транзитния Марс и транзитния Юпитер са върху него, те ще го активират и вече ти трябва да внимаваш, нали, да не паднеш, нещо да се удариш, нещо да се случи, нали, ако той по принцип ти създава Марса проблеми. Но ако Марса не ти създава проблеми, може да те активира много да работиш, да бъдеш активна. Това не са лоши периоди. Не са лоши периоди, трябва да сме активни. Хората, нали, може ремонт, нещо да си направиш. Такива неща. Така, кърмично ще търся си пътя, дано да ме насочи. Щом го търсиш, ще те насочи със сигурност. Значи винаги сме, където се казва, с едни гърди напред. Нали, това не бива да ни главозамайва, но когато човек се интересува, иска да знае, рови си в картата, мисли по живота си, естествено, че тогава процесите, колкото и нали, дори да се случват негативно, все пак са с някакъв шанс човека да ги разработи, да ги развие, да се случи малко по-леко, нали, когато има желание, то където се казва и висшите сили виждат нали, личността, че иска да се развива, че се опитва да стигне до някаква информация. Тук все пак в близнаците това е прилив на информация. Даден вид информация. То при всички ще е кърмично. С това предстоящо затъмнение, то вече се усеща. То ще е на 18 септември. Ние сме си вече вътре в енергията, да знаете. Затова нали казвам, че рибите са така, може би, важни. Защото той съвпада на практика, вече е факт. Днеска е 12, той е на 14. Те вече на практика са в съвпад. Ето, нали, ако сега сложиме към момента, да кажем няколко часа по-късно, за да не размествам Овена, ето ги къде са. Те са на градус. Те са вече в съвпад. Имайте предвид, че Марса, като прави аспекти, той изтегля събитията по-рано. Тоест, ако тук ще се случва нещо на 14, конкретно с този съвпад, то ще тук ще се отключи на 12-13. То няма да чака 14. А е много редки случаи да изчака деня на Марса, ги дава по-рано събитията. Просто активност, ентусиазъм. Трябва да сме активни. Да сме активни, но от друга страна, нали, малко по-внимателни. Сега където участва Марс, той е доста силен, но е красив, много съвпада. Аз ги гледах с нощи, аз ви казах. Ако мога и тази нощ да стана, да ги погледна за малко, просто е силна енергията. Силна енергията, няма нищо страшно, това са си процеси, на 2 години се случва този съвпад. Не е нещо, което, ето го, кога е бил, да кажем, миналия път. Имате тук статия, кратка, дълга. Май 22.
Май месец 22 е бил миналия. Следващия ще е ноември 26. Значи горе-долу на 2 години, 2 години и малко се случва, да кажем, и просто много силен ентусиазъм в нас. Пробужда. Пробужда горене, горене, ентусиазъм, страст, вливане енергия. Какво по-добро от това? То трябва да има енергия. Каквото и да постигаме, си иска енергия. Няма как. Така че, в колко часа си го гледала? Ами, нали казах някъде към 4, нещо такова, 3,5, 4,5, нещо такова. Вече като станат малките часове, те започват да излизат. Те започват да излизат. Сега ще ти кажа горе-долу кога изгряват. Ето, ако дадеме тук стъпка 1 час и ги бутнеме напред, ето ги кога минават източния хоризонт в 2 без 15. Т.е. ако сте на плажа, 2 без 15 ще ги видите сутринта на хоризонта. И Юпитери. Аз ги гледах някъде тук, вече бяха високо. Е така някъде съм ги гледала, да кажем, към 4 нещо може би да е било. Височко бяха, да кажем. До към 5 часа, защото то вече почва да се развиделява след това. Ето го слънцето вече като тръгна да излиза и започва да се развиделява. Но е много красиво. Няма как. Значи ти като видиш Юпитер, не може, то до него е Марс. Те са в съвпад. Така да кажем, като си протегнеш ръката, така на толкова разстоянието. Това е съвпаде горе. Те не са съвсем, нали, да си ги представиш една до друга, но на практика са си в съвпад. Така, да видя тук. За съжаление, в града между блоковете не мога да ги видя. Ами горе високо. Те се качват горе. Горе високо се качват. Аз също тук имам хълм. Нали, аз съм извън града и имам хълм тук. Нямам равен хоризонт. Затова не мога да ги наблюдавам. Да кажем, примерно, Венера още не съм я видяла. И аз съм забелязала, между другото, че като започнат, нали, да изгряват и вече, нали, изгрева, той си дава събития със сигурност, но вече като се свържиш ти самия визуално с тия планетни принципи и ги видиш, те ти се включват много силно в живота. М, На планината. На планината, да. То като има хълмове, не мога да ги видя на самия хоризонт. Много е красив. Ами то и за малко да се погледне, няколко минути са достатъчни да се свърже с енергията. Просто небето е много чисто и Юпитер е много, много ярък и като го гледа, човек изглежда, че е по-близо от Марс до нас. Просто е много по-голям. Красиво е. Красиво е. Те си излъчват своята енергия. Тоест не бива да ги възприемаме толкова критично нещата. Дори да донесе нещо, да кажем, по-разтърсващо, то не толкова съвпада Марс-Юпитер, нали, колкото квадратурата вече е. Марс-Сатурн, да кажем. Тя може би, нали, е по-опасна, да кажем, тази квадратура Марс-Сатурн, защото все пак между двата малефика, дори да донесе нещо, то е за да ни събуди, да направим определени крачки, които са добре за нас да ги направим. Това е като да ни будат рано сутрин, да трябва да ставаме, нали, който не обича да става, обаче да ходи на училище или нещо, нали, да има да свърши, да трябва сутрин да става много рано, нали, звъни часовника, не ти се става, ама трябва да се надигнеш и да станеш и да тръгнеш, нали, да вършиш работа. Тоест, това искат Марс и Сатурн. Те са свързани с вършене на работа, нали, не е между Юпитер и Венера да си спиш до обяд, да станеш да си пиеш кафето на басейна, примерно. А Марс и Сатурн ще искат някакъв вид напрежение, излизане от зоната на комфорт, но това не означава, че не е добре. Просто трябва да сме внимателни точно какво се случва тая седмица, другата, защото това ни показва много. Всъщност тези планети ни приближават към успеха и към постигането на големите цели.
Ние по Венера и по Юпитер, да, ние можем да ни се отвори късмета, да видим възможностите, да попаднем на точното място в точното време. Но от Марс и Сатурн вече тук зависи нашата воля, нашата амбиция, нашата издръжливост, да кажем, готовността ни да се борим и да постигаме каквото ще постигаме. Така че вече тук, нали, зависи а, кой, нали, какво иска да си постигне. Като тук може да е постижение на някакво вътрешно усъвършенстване. Тук дори не говоря за нещо външно. То зависи. Тук като падне интернета, аз точно това тръгнах да ви казвам, че аз към момента ги усещам при мен е като някакво вътрешно, а, да кажем, самоусъвършенстване. Вътрешно. Чрез външни събития, разбира се, но всъщност като вътрешна работа ми идват към момента. Тя ще ги видим, нали? Те първа ще се включат, но към момента ми идват като сериозна вътрешна работа, а, нали, многопластово. Многопластово, нали, като нали, свързано с различни неща, нали, в живота. Така. Но не бива, нали, твърде фаталистично да се гледа, защото много тук черни, нали, ги изкарват всичките тия аспекти, страхотия просто. Аз ми попадна тук, там не съм ги чела, нали, с детайли, но виждам как се разглеждат, нали, много негативно. Изключително негативно. А всъщност, като гледам една натална карта, когато ги има тия аспекти вътре, това са успели хора. Хора с кариера, с професия, хора, които издържат на предизвикателствата на съдбата, жени, мъже, няма значение. Т.е. тук човека да може да се бори, да устоява, да издържа, да израства в живота. Т.е. тия аспекти в наталната карта могат да дават някакъв по-труден живот, но дават и успех. Дават личност, на която ти се възхищаваш, на която ти разчиташ, когато ти се наложи. Т.е. не дават някакви такива меки, посредствени хора, каже ти едно, прави друго несериозен, мързи го. Напротив, така че, що да са лоши? При положение, че виждам как в наталната карта дават успели хора. Значи, тъй като транзит ще го дават същото. Това, че е трудно, е друг въпрос. Сега вече, който не му се занимава да работи със себе си, иска да мине тънко. Няма тънко. Няма тънко. Всичко има цена. Няма тънко. Тоест не са толкова негативни въобще. Мога да ви кажа, че дори са си супер тия аспекти, но просто не са лесни. Не са лесни със сигурност. Но такъв е периода. Такъв е периода. Такъв е периода. Правя тук различни видове парфюмни масла. Разработвам ги в момента. Тук това е с аметист за духовно израстване, има за трансформация, за любов, невероятни неща. Аз съм с точен съвпад Венера, Нептун в наталната карта и ги имам тия неща. Като заложба мога да ги правя, така че със сигурност ми се дава точно какво да вложа вътре, какви аромати и вече може човек да си ги използва, като работи със себе си, с наталните си карти. Много интересни неща се случват на фона тук на тия страшни аспекти. Така че, вижте, много е важна настройката. Значи аз се старая въобще да не си пълна главата с някакви негативни неща, защото човек вече наистина се вкарва в една спирала надолу, ако започне страшни аспекти, негативни, тежки, трудни. И това е много лошо. Нали, не бива и обратното, нали, съвсем пък да ги игнорира. По-скоро с един реализъм, но аз ви казвам как ги наблюдавам тия аспекти в наталната карта, когато са на човека. Правят го успешен. Просто го правят успешен. Живи, здрави са си хората, градат си кариера, бизнеси, успяват си, така че издържат на предизвикателствата на живота. Ани Венера е на запад вечер, но много за малко стои. Ами за малко стои, знам, аз и от другата страна им хълм. Трябва да хода някъде, където има поле равно, ама то няма време. Няма време. Няма време. Аз бих отишла, ама трябва да имам време. Така че ще я чакам, тя ще се покаже. Тя ще се покаже и вече и над хълма в един момент, защото тя всяка вечер става все по-далеч, все по-далеч, все по-далеч, все по-далеч от Слънцето и вече в един момент, то като залезе, тя ще е горе по-високо, така че ще се види
И в града, където има блокове или хълмове, пак ще се види. А в цялата тази картина как би изтълкувал и стационарността на Уран, която също е тази седмица? Ами той започва. Той тук започва. Значи аз съм го дала от 14 август до 19 септември. Значи той реално става ретрограден, нали, той е стационарно ретрограден, тук в началото на септември. Но ние започваме от сега вече да го отчитаме. Ето го. Той става ретрограден на 1 септември. И то ще бъде хит. Но още му е рано. Не? Като наближи още малко, ще стане хит неговата ретроградност. Ами вижте, той е невидима планета. Те, Уран, Нептун и Плутон, горе-долу 6 месеца са ретроградни, 6 месеца са директни. Но тук тия стационарности създават определен вид, пак да кажем, събитийност. Фиксират в битието. Значи Уран със сигурност ще фиксира, да кажем, тук до края на месеца, т.е. на фона на всичко това, което се случва. Уран постепенно тук вече започва да забавя всеки следващ ден и фиксира много ясно в живота ни точно промяната вече на тая промяна. Нуждата нещо да се промени, нуждата да погледнем от една по-различна гледна точка на нещо в нас самите, в живота ни, в събитийността, нали, на битовата, нали, в ежедневието. Тоест Уран е свързан с различната гледна точка, с разрушаване на дадени привързаности, на дадени фиксации. Вече всичко тук на фона на тия аспекти, които са по променливите знаци, тая стационарност на Урана, ма въобще тук не е случайна. Някакси те така се натаманяват, че всичко си върви в унисон. Тоест тук Уран ще подпомогне даден вид промяна на нагласите, да кажем, разрушаването на нещо, което вече което ни пречи, нали, което не ни подпомага развитието. Защото тя стабилността е хубаво нещо, стига да не ни вкарва в някакъв застой. Да ни става вече твърде удобно, твърде спокойно, твърде, нали, да се чувстваме добре, да кажем, м, в, в, в дадена проява на нас самите. Той човек си се държи по определен начин в някакви ситуации и вече дори това да не му носи желаните резултати, той си е свикнал по този начин и особено вече с годините много влиза в рутина. Точно това статукво, тая рутина, този навик. И тук вече тия квадратури, за стационарността на Уран, квадратурата на пълнолунието дори с Уран, те искат излизане от този застой. И като мислене, защото тук ето имаме Меркурий квадратура Уран тази седмица, и като начин на мислене. И ние самите вече да се проявяваме, тук Слънцето квадратура Уран, ние самите вече да се проявяваме по един различен начин в дадени ситуации. Тоест тук вече зависи обаче при кой, в каква ситуация, ви казвам, при някой може да е любовна, при друг може да е бизнес ситуация, при трети някаква между дете и родител. Даден вид ситуации, такива житейски. Нов подход. А тук вече Уран, когато е стационарно ретрограден, той ще се засили. Той като стане ретрограден, той е невидима планета, би трябвало да стане по-силен в ретроградността. Т.е. още по-силно да ни вкарва в невидимия свят. Защото един път е невидима планета, един път се връща, нали, още веднъж се връща назад. Вече двойно се засилва тази тенденция към работа с невидимото. Да кажем, с миналото, с кармата. Просто тук фиксира определени неща, които ние трябва да променим, които трябва да разчупим. Тук може да трябва да разчупим, те най-често под Уран и под Меркурий, нали, той Уран е висша октава на Меркурий. Те са и в квадратура. То много квадратури, много нещо. Тук се разчупва определен начин на мислене, определен начин на поведение, определени планове в живота ни. Тоест, едни нагласи имаме, планове. Нали, всеки си има някакви виждания все пак за живота, за себе си. Обаче, тук до края на месеца те ще бъдат тотално променени. Доброволно или насилствено. Тотално променени. Някакси плановете ни, стратегиите, нали, ето тук кой казва, нали, има съвпад Слънце-Меркурий. Това е точно зачеване тук на някакви планове, на някакви стратегии,
на нашата визия за близкото бъдеще. Тоест, ние ако искаме да правим краткосрочни планове, те са под Меркурий. Той е цикъл, който започва тук Слънце-Меркурий, то е около 3 месеца и половина, да кажем. Тук се зачеват нашите краткосрочни планове за няколко месеца напред. И те се зачеват на фона, нали, на това пълнолуние, което е в точна квадратура с Уран. Самия Уран, нали, е и стационарен, да кажем, вече забавя, т.е. фиксира нуждата нещо да се промени. Ние да погледнем по друг начин, под нов начин, нещо нестандартно за нас. Тоест, тук под много форми живота може да ни вкара да излезем от зоната си на комфорт. Под много форми. Т.е. да разчупим нещо в главите ни, което ние си живееме с някаква наша нагласа. Тук много интересно. Но може да се прояви и като вътрешна работа. Това е много хубав показател, нали, може би, когато види човек, че все пак тия неща се проявяват като нужда ти вътре в тебе, нали. То винаги го води до вътрешна работа, но понякога трябва много силни удари отвънка, за да, нали, то след най-големите удари стават най-големите осъзнавания и промени. Но защо трябва да го докарваме до силни удари, като може и по-малки знаци ние да усещаме на къде трябва да вървиме. То това е тук идеята. Тоест, това са всичкото като едни малки знаци. Съвпада Марс-Юпитер, квадратурата Марс-Сатурн, тук други, нали, трети неща. Това са просто едни по-малки знаци и показват. И човек, като е по-сензитивен и работи със себе си, някак си влиза в тая енергия и не е нужно, нали, да понася и по-сериозни шамари. Защото си има и такива. При всеки. Няма никой застрахован. При всеки може да си се случат, за съжаление, как да кажа, няма никой застрахован, каквото и да виждаме, колкото и да знаем, колкото и да си мислим, че сме напред в духовното. Никой от нищо не е застрахован, където се казва. Във всеки един момент всичко може да се случи. То затова вече тук трябва да има и смирение, и вяра, нали, много неща. Но промяна. Оран иска промяна на гледната точка, на нагласите и разчупване на нещо, което ни държи в определен вид окови, най-вече ментални окови, страхове. Тук е много интересно, че в един и същи ден се задвижва. Значи Марс и Юпитер в съвпада, да кажем, те са перфектна енергия да ни извади от определен страх. Тоест, ако те е страх да тръгнеш в някаква посока, примерно да минеш по някакъв мост, който е много високо или нещо, ето тук е тая енергия Марс и Юпитер ще победи страха. Толкова е силен ентусиазма, толкова е силна страста, толкова е силен огъня в тебе да го направиш, че вече ти се хвърляш, където се казва, и рискуваш, нали? Така се включва тук. Общо взето периода ще напрегнат и това ще е чак до края на октомври. Напрегнат ще, да. Те и там ноември пак има... не съм сигурна точно кога беше опозицията Слънце-Марс, но мисля, че до края на годината. Ами напрегнате. Напрегнате, ама много неща се случва с Аза. Така е, напрегнате. И от фигури. Ами аз работя само с мажорни аспекти. Значи тези фигури, това са 150 градуса, с които аз не работя. Значи аз работя само с мажорни аспекти. Тоест, това са тук вече минорни аспекти, не работя с тях просто. Те не че не работят тия аспекти, но те са по-вътрешни, по-на вътрешен план. Тоест, как да кажа, ние тук не може да овладееме тия мажорните аспекти, нали, съвпади, опозиции, квадратури. Тези тук, нали, са други, просто не работят с тези аспекти. Не сме коментирали тази конфигурация. Ами не сме коментирали, просто защото аз не работя, т.е. аз не коментирам всичко, защото много неща, нали, не работя. Си работя с определени... Т.е. имам си някакъв метод и си работя по него, който го виждам, че работи в личната прогностика и
И тук така си ги гледам. Иначе те може да ми ще наблюдавате и ще видите. Не знам и аз как ще. Пръста на, пръста на Бог е тази фигура. Тоест, аз те разбирам ти за какво ме питаш, но просто не... Аз съм чела много пъти, още преди нали, да изкарам професионалните курсове, още нали, преди години, защото много се занимавах, слушах руски астролозите, там много работят с минорни аспекти, с фигури на Джон, с всички тия неща. Но пълен хаос ми беше настъпил в главата. Нищо не могат да ми... Не мога да кажа. Рядка, така е рядка, но не са мажорни аспект, т.е. не работя с тях. Просто защото не съм видяла тогава задоволителни резултати. Тоест, работила съм с невидими, опитвала съм се, гледала съм. Нищо. Нито мога да тълкувам натална карта, нито някаква прогностика да си направя, каквато ще да е на мене си. Просто не съм видяла реални резултати в битов план. Докато с тия по-опростените методи, само мажорни аспекти и си виждам директно, че работи като часовник. Аз за това не работя с тия аспекти. Просто там те са много творчески, кармични. Най-вероятно има нещо в тях. 100% има, няма как да не работят, но там вече трябва много да се рови, да се мисли за това. Мажорните са ни достатъчни. Ами да, те всъщност ние, ако искаме да си опознаем добре наталната карта, хващаме от Слънцето до Сатурн, видимите планети. Гледаме и само мажорни аспекти и това е достатъчно и може да вкараме Уран, Нептун и Плутон и двата възела и това е. Това е. И това дава много информация. После може да вкараме вече съзвездия, неподвижни звезди, други неща, точки арабски. Те са много. Той е безбрежен океан, знанието. Всяко нещо си работи, но аз все пак съм в много, как да кажа, забързано ежедневие, нали, консултирам всеки като дойде, иска кога ще се ожена, кога ще си купа имот, да сме нали работата, тия неща от йод или от други няма как да се видят. Няма как. Това се вижда само от да кажем, някакви много такива конфигурации, мажорни, тежки прогностични методи, но съвпадите са най-силни. Съвпади, квадратури и опозиции. Това определя движението. Така че тук със сигурност мога да кажа, нали, като глобално, толкова много тук имаме квадратури, опозиции, съвпадите с тия планети, нали, които, че всъщност се задвижва колелото при всеки от нас много съдбовно. И ви съветвам да се лимитирате в по-малко неща да се гледат. По-малко неща. Колкото по-малко неща, много, то се вече разпростира Хирон, Лилит, хиляди неща. И става мазало. Нищо. Аз съм минала по този път и разбрах, че нали, поне за себе си, а това си е моето виждане. Хубаво е всеки да пробва. И всъщност ми олегна, когато улекотих всички тия неща, нали, които гледах тогава. Аз съм работила и с минорни аспекти, и с какво ли не, и никакви резултати не можем. Това е било много отдавна. Минала съм по този път. И съм стигнала до извода само мажорни аспекти и най-главните неща и те си работят наистина перфектно. Но тук се задвижва колелото при всеки. То месец е много, аз ви го казах още когато говорихме края на юли, че този месец ще бъде някакъв такъв задвижваш в определена посока, може да са вътрешни процеси. Тоест, колкото повече човека духовно се развива, работи със себе си, нещо малко му се случва, а вътре процесите в него може да са големи. И така, ами добре, мисля, че горе-долу за днеска сме супер. Разгледахме тук нещата. Сега надявам се някой, ако много се е притеснявал, да се поуспокои, нали, защото ми пишете, има много притеснени хора. Тук съвпада Марс и Юпитер, какво ще ми даде? Много ли е страшно? Не е чак толкова страшно. Това са едни задвижващи енергии. Ако наистина тръгне в някаква по-негативна посока, значи много не си на пътя. Трябва да си търсиш причината, защо се случва това. Нали? То при всеки и при мене дори е така. То няма никой застрахован.
А в петък ще се видим, не съм гледала в колко часа е подходящо, около 6 да си направим втората част на този ритуала с червената и черната свещ, там за дълбокото изчистване. Доста така ми идва като за Марс и за Сатурн точно енергията на тая черната и на червената свещ, не е случайно. И на 23-ти ще си направим с розовите, на 19-ти ще си направим седмичното предаване. И така, действаме си. Много неща съм подготвила. Надявам се тук отгоре да дадат да за тук да се облагороди с още информация, която ще бъде важна и каквото мога ви давам просто като една гледна точка. Аз не казвам само тук, нали, гледайте само мене и вече край. Всеки си може да си гледа каквото иска, просто наблюдавайте живота си. И не бива, нали, чак много негативно. Тоест не е добре. Няма смисъл. Толкова има нещо негативно да се случва, то се случва. Дали го мислиме или не го мислиме, ако го мислиме, още повече може да го провокираме. И така, да сме живи, да сме здрави, всичко ще се справиме. Абсолютно. Обичам ви, приятели. Радвам се, че сме заедно. Благодаря и аз. И продължаваме. Продължаваме да си разглеждаме нещата. Много работи съм ви подготвила. Всичко си идва, защото много важно аз да имам енергия. Енергия. Тук много е важно аз да имам енергия, защото в крайна сметка всичко, което правя, аз от сърце вливам много енергия. Вие малко или много и вие нали, го усещате. Тоест не бива, нали, аз да, да се претоварвам, за да не загубя енергията. Нали. Към момента не чувствам, че съм я загубила, нали, да чукна дърво. Така че важното е и аз да имам енергия и да вървим напред към нашето духовно израстване и към постигането на, да кажем, целите на нашето съществуване тук, на душата. Това, което е заложено. Усеща се твоята енергия. Радвам се, че се усеща, защото това е моята цел. То си ми е вид призвание. То си ми, аз така си го усещам. Дали е така, така го усещам. Много силно. Тоест, когато говоря с вас, се усещам точно като един канал, повярвайте ми, информационен. Тоест, все едно, отгоре някаква енергия се влива и върви към вас. Аз така си усещам цялото тяло, така го усещам, чисто физически ви го казвам. Просто го усещам по този начин. Така че от сърце съм с вас и каквото мога правя и вървим заедно напред. Обичам ви, лека вечер и до скоро. В петък ви чакам на 16 с ритуала. Всичко добро. Чао, чао, лека вечер. Чао, всичко добро.